Какво става, хора, добре дошли в новият ми клип. В днешното видео ще тренирам и ще се храня като Рони Колман, или поне ще опитам, защото няма да е лесна задача. Още от самото начало на тази поредица много от вас ми пишете да направя това видео, да опитам да се храня и тренирам като Рони Колман. И аз знаех, че това е нещо, което в даден момент така не че ще трябва да направя, защото и на мен ми се иска, все пак това е Рони Колман. Но честно да ви кажа, избягвах го за доста дълго време, защото когато преглеждах какъв е хранителният план, който трябва да опитам да следвам днес, то някакси си казах, че най-вероятно ще ми трябва повече опит с тази поредица, повече опит да ям толкова много калории и да опитвам такива щуроти, защото днес ме чакат малко над 5000 калории, супер много протеин от храната, не просто протеин на прах, и също така бих казал доста еднотипни и може би безвкусни ястия, или поне на мен така ми изглеждат. Но все пак ще дам всичко от себе си, за да се справя с тази задача и всичко, което ме очаква днес. За тези от вас, които може би не знаете кой е Рони Колман, Рони е истинска легенда в света на бодибилдинга. Той е многократен шампион по културизъм и то в тежка категория. Бил е много пъти на сцената на Мистер Олимпия и също така има страшно много титли и медали от състезания в този спорт. Абе, с една дума, човека си е изверг. 135 кг чиста мускулна маса, състезателно тегло и около 145-146 кг тегло в off-season, т.е. когато не е бил в състезателна форма. Това е страшно много мускулна маса. Човек, когато е бил в своят пик, наистина е изглеждал огромен. И не само, че е изглеждал огромен, но също така е бил много, много силен. Това е едно от нещата, с които той е много известен, че е бил от, бих казал, най-силните културисти на неговото време. Обичал е тренира тежко, с по-малко повторения, 360 кг мъртва тяга и клек за около 2 повторения, ако не се лъжа, и 250 кг за едно повторение на лежанката. Бих казал, че това са доста завидни резултати, като за културист. А сега, както ви обещах и в последният клип от тази поредица, ето историята на Рони Колман. Рони Колман е 8-кратен победител в бодибилдинг състезанието Мистер Олимпия. Той е считан за един от най-великите културисти на всички времена, спечелвайки прякора Gold Greatest of All Time, или на български казано най-великият за всички времена. Въпреки това, той не винаги е доминирал във всяко състезание. Между 1992 и 1994 година Рони не успял да спечели нито един трофей, но се върнал по силен начин, за да се впише в историите на бодибилдинга. Роден и израснал в Лузиана, САЩ, Рони е отгледан от своята самотна майка, заедно с по-малък брат и две сестри. Като дете, което обичало спорта, той достигнал високо ниво, играйки американски футбол по време на гимназията, като обемната му фигура му помогнала да изпъкне пред другите на неговата възраст и той станал известен с внушителната си форма. Поради нарастващата му репутация в футбола, Рони е решил да стане още по-силен и по-мускулест от връстниците си. Той тренирал неуморно, за да натрупа сила и размери. Така той започнал да вдига тежки тежести и това било началото на неговата фитнес кариера. След като станал по-силен във фитнеса, изявите на Рони като футболист се подобрили още повече. В резултат на това получил предложение за стипендия в Grambling State University, за да учи счетоводство и да представлява техния футболен отбор. Рони приел предложението и прекарал следващите 4 години в колежа, като в онзи период планът му бил да стане дипломиран експерт-счетоводител. След като получил степента си по счетоводство, Рони се преместил в Тексас, защото вярвал, че там ще има повече възможности за работа. За съжаление, нещата не се стекли по неговия план и той не успявал да намери добри възможности за работа и в крайна сметка се наложил да започне работа в Domino's Pizza и да доставя пици по домовете. Рони не бил доволен от своята работа като доставчик и затова продължавал да търси други възможности за работа, защото усещал, че е предназначен за нещо по-добро. По това време той нямал достатъчно средства за хубава храна и се налагал всеки ден да яде пица, но това не го отказало и той продължавал да тренира с тежести. След известно време Рони намерил обява във вестника за работа в полицейското управление в Арлингтън, Тексас, като той кандидатствал и успешно получил новата си работа през 1989 година на 25 годишна възраст. За негово щастие в полицейския участък имало фитнес зала, в която той започнал да тренира. Малко след това обаче той бил насърчен да се присъедини към друга фитнес зала, тъй като е станал твърде силен за ограниченото оборудване налично в полицейския участък. В резултат на това Рони се записал в фитнес залата Metroflex, където бил представен на собственика на залата Брайан Добсън. Брайан проявил голям интерес към обещаващия спортист,
след като осъзнал потенциал му да успее като културист. Той предложил на Рони до животно безплатно членство в залата, ако позволи на Брайан да го тренира за състезание и да представлява неговия отбор. Това било достатъчно, за да убеди бъдещия шампион да влезе в първото си аматьорско шоу. Той започнал интензивната си подготовка, като през 1990 година на първото му състезание той грабнал трофея. Осъзнавайки потенциал, който има за този спорт, той посветил живота си на културизма. През 1995 година на 31 годишна възраст той печели първото си професионално състезание и става една от най-обещаващите звезди в света на културизма. В следващите 10 години след тази победа, Рони взимал първи места на почти всички състезания, на които се явявал. След плътни 15 години в този спорт и непрестанни състезания, Рони усетил, че е време да се оттегли от сцената. Затова през 2007 година той прави изявление на сцената на Мистър Олимпия, като споделя на аудиторията, че това е последният път, в който той стъпва на тази сцена. Искам да благодаря на Бог, на семейството, на приятелите и на всичките ми фенове за подкрепата през годините, казал той и се оттеглил от сцената. За съжаление или не, подобен успех като този на Рони Колман има своята цена. През всички тези години на тежки тренировки, подготовки и един Бог знае какво друго, то тялото на Рони било много увредено. Контузи след контузи започнали да тормозят Рони, а през 2016 година той е трябвало да премине през 7 операции на неговия гръбнак, които му стрували стотици, хиляди долари, а може би и милиони. Въпреки това, той не позволил на всички тези негативни неща да му повлияят и осъзнавал, че това е част от успеха, който е поженал като бодибилдър. Когато го попитали дали има нещо, за което съжалява в неговата кариера, той отговорил следното. Единственото нещо, за което съжалявам, е, че когато кляках с 360 кг, направих само 2 повторения, а не 4. Това беше историята на Рони Колман, надявам се да ви беше интересно, като аз мога да добавя един така може би интересен факт за вас, и то е, че през 2017 година срещнах Рони Колман на живо. Тогава наистина по лицето му беше описано, бих казал, доста голяма мъка, очевидно беше преживял доста неприятни неща и миналата година и тази година, може би 2017, беше с патерици, беше доста отслабнал и така. Сега се надявам да е много по-добре. Това, което се случи тогава е, че докато той се хранеше в стола на залата, аз също бях там, хапвах, обаче станах, понеже видях Рони Колман и бях много одушевен, че виждам Рони Колман, станах, отидох при него и го помолих за снимка и той ме отряза. Не си направихме снимка, каза, че няма как да си направим снимка в момента и на ми стана много тъпо и честно да ви кажа, обидих му се, може би под някаква форма и си казаха, бе, той Рони Колман, мисли, че е по-готин, обаче не е толкова готин, не се снима с мене. Няколко години по-късно напълно го разбрах, защото също нещо започна да ми се случва и на мен, докато съм навън на ресторанта се храня или пък докато просто съм навън и се храня, да идват хора при мен да ме прекъсват за снимка. Аз не съм отказвал снимка никога, ако не се лъжа, дори в такива ситуации мисля, че не съм отказвал, но наистина е неприятно, защото трябва да станеш от масата, да си оставиш храната и така, не е приятно просто. Та, стига толкова интродукция, надявам се, въпреки дългата интродукция да ви беше интересно, а сега е време да се залавям с първото хранене, закуската, защото наистина си ми чака доста храна. Let's go! Днес за закуска имам 100 грама грис, 400 грама белтъци и една чаша кафе. Това може би е най-странната и различна закуска от цялата тази поредица. Това е първият път, в който ще си правя грис. Намерих една рецепта, която е с мляко. В случая ще ползвам бъдемово мляко. Сложих вече 300 мл, сега добавям още 200, за да стана 500, защото нещо се обърках. Сега го слагам на котлона да заври и след като заври започвам да добавям грис. Сложих 100 грама грис. Ето това представлява. Млякото започна да завира, така че започвам да добавям грис и да разбърквам. Ще си добавя и еритритол, това е подсладител без калории, за да ми стане по-сладко. Ето и готовото произведение. Мисля, че се получи окей. Твърди се, сгъсти се. И сега ще го сложа в купичка. Сега се започва с голямото отделяне на белтъците от жълтъците. За съжаление, в момента нямам течните белтъци на Jim Beam, които щяха да ми дойдат много ползотворно. Очаквам си пратката, но
момента така ще трябва да го правим. Много кално става. После тези резултати трябва да се чудим какво да ги правим. Искаш ги направим някоя рецепта. Сигурно е много. Това е полезно. Ще ги маеш на главата. Нямах тива рецепти. Гледай какво стана, бе, и спуснеш жълтъка. Ей, копана е. Някаква черупка. Е, това е последното яйце. 420 грана. Еми, няма как да стане точно 400. Закуската ми е готова. Омлета, само белтъци, чаша кафе и грището, което е сладко, така че го оставям за накрая. Както знаете, аз обичам да започвам с соленото, така че ще започна с омлета. Слагам си още кетчуп сос отгоре. Сега преминаваме към грището, което се е втвърдило още повече. Станало е като хляб между другото. Почти като хляб. Малко е странно, обаче не е лошо. В смисъл, сладко е и приятно е на вкус. Смисъл, харесва ме. Смисъл. Последният път, в който съм ял грис, е било преди много години, защото спомням, че майка ми, като бях много малък, ми правеше грис. И най-вероятно тогава, не съм, поне не си спомням. Прочетох, че в гриса има доста глутен, така че тези от вас, които имате глутенова непоносимост, никакъв случай не е добра идея да ядете грис. Последна хапка грис. Стана ми супер тежко. Този грис направо супер много ме засити. Вече съм във фитнес залата. Минаха около 2 часа, 2 часа и половина от закуската, през които върших работа на лаптопа, също така бях навън да свърша някои други задачи. Сега ще ударя една доза бустер преди тренировка, защото това е нещо, което Рони Колман също е правил. В случай аз ще използвам Торфил бустера на Jim Beam с Vitargo за още по-добро напомпване. Знаете, това е бустера, който редовно се използвам. Като в него ще сложа една доза, но също така ще сложи една доза цитролимелат, която е около 3-4 грама. В този бустер също има цитролимелат, но по този начин ще вдигне количеството. И също така ще сложи кератин монохидрат, 5 грама. Цялото това нещо го смесвам в шейкера и се получава страхотна утърна доза за преди тренировка. Линк към уебсайта на Jim Beam и по-конкретно към този бустер ще има долу в описанието на този клип. Така че отидете, разберете го като препоръчка от техния уебсайт. Знаете, може да използвате код за стъпка KUZMA05 за 5% и също така за подкрепа. Направих си комплексната загрявка, която правя преди всяка тренировка. Бустер вече ме удари, така че влизам директно към съществената част на това, което ще правя днес, а именно тренировка за крака. Днешната тренировка за крака ще се състои от 5 многоставни, бих казал, базови движения. Рони Колман е бил фен на подобни движения, които, както споменах по-рано в този клип, е обичал да изпълнява доста тежко. В случай аз, разбира се, няма да мога да се доближа до тежестите, които той е ползвал, но ще се раздам на мах, ще дам всичко от себе си. Първото упражнение, с което ще започна, са стандартни задни клекове с лост. В случая трябва да ги изпълня за 5-6 работни серии, като повторенията са от 2 до 12. Като това, което аз ще направя, е, че ще ги изпълня тези 5-6 серии в стил стандартна пирамида, т.е. ще започна с по-лека тежест, да повече повторения и градивно с всяка следваща серия ще увеличавам тежестта и ще намалявам повторенията и така последната ми работна серия ще бъде най-тежка и за най-малко повторения. Аз обикновено не правя заден клек с лост, защото преди години си контузих дясното коляно, някои от вас може би знаят, които ме следят от повече време и от тогава така доста съм резервиран за това упражнение, просто не го чувствам комфортно. Правя главно преден клек, борски клек и други подобни алтернативи, с които се чувствам по-окей, но за днешното видео ще направя заден клек. Ще опитам да сложа повече килограми, разбира се няма да се изхвърлям супер много, за да не се контузия, след като нямам толкова много опит с това упражнение вече, но мисля, че ще мога да сложа поне 100 кг, за да не се излагам, защото общо взето на лежанка вдигам повече, отколкото най-вероятно ще клекне, което не е много окей. По принцип клека и тягата ви трябва да са така значително по-добри като силови постижения, колкото лежанката, но при мен се получава обратното. Както и да е, това е друга тема. Разбира се, първо ще си направя работващи серии на клека,
няма как директно да започна с по-тежки. Мисля да направя около 2-3 вработващи с по-леки килограми. Първо ще започна само с лоста и вече след това започвам с работните. Започвам първа работна серия с 70 кг за 12 повторения. Не е нещо особено даже въобще, но не мисля, че ще е удачно да слагам повече от това. Последна работна серия на клека. Сложил съм 120 кг. Ще опитам да направя две повторения. Не съм правил заден клек с тия килограми от, не знам, супер много години. Може би от около 3 години, ако не се лъжа, ако не и 4 години. Бе, доста време се мина. Сега съм се натъхал. Ебали! Следващото упражнение, което ще правя, са ходещи напади, като трябва да направя две серии по 30 метра на серия, което ако ми е вярна математиката и една стъпка е 1 метър, то трябва да направя по 15 повторения на крак. Здраво! Ужас. Мразя това упражнение. Следващото упражнение по принцип е лег преса, но ще направя по-следващото, което е румънска тяга, защото искам да приключа тук долу в тази зала тренировката си и след като се кача горе в горната зала на моя фитнес, ще си довърша другите две упражнения, които ми остават. Ще направя 3 серии румънска тяга за 12 повторения.
тренировъчното ми хапване е готово. 200 грама ориз, само че 200 грама в сурово състояние. В готово е някъде към 700-800 грама, чинията е доста тежка. 450 грама пилешки гърди, отново това е грамажа в сурово състояние. 250 грама червен боб от консерва и 2 филийки царевичен хляб, които се равняват на 100 грама в случая. Това е страшно много храна. Хубавото е, че съм доста гладен, защото нещо много се забатачи по време на тренировка, след това изприготвянето на тази храна мина си доста време от закуската. Така че гладен съм, надявам се да мога да се справя лесно, защото след това ме очакват още доста обемни хранения. Понеже Рони Колман много обичал да ползва барбекю сос, аз ще използвам също барбекю соса на Jim Beam, който е без калории. Ще го използвам главно за пилешкото, ще пробвам и на ориза, макар че за ориза не мисля, че ми е много окей. Главно слагам кетчуп на ориза, ама ето към малко в ъгълчето, да видим дали ще ми хареса, ако ми хареса. Направо целия ще го изцедя, защото това е много ориз, ще има да го ям сигурно 5 часа. На ориза ми е малко странно. На месцето е супер обаче. Този царевичен хляб го купихме вчера. Страшно мек е и е много вкусен. Определено ми отпада. Това е много тегло. Да, и ето с Тинкозмуса на финала. Ще взема ли медала? Да, не знам, че е микси лицето. Това е толкова много храна. Как съм се накрухал. Ради бели тиквам за мен и още яде. Не е приключил с последната си хапка. Толкова храна си набутах в устата. Благодаря ли микрофона? Че още продължавам да ям. Между другото, с Ива се преместихме в нов апартамент миналият месец. Това е причината обстановката в това видео да е по-различна от обикновено. Като в нашия семейен YouTube канал споделяме причината, поради която решихме да се преместим. Вярвам, че на някой от вас може да ви е интересно и полезно това, което споделяме там. Като много скоро ще има и апартмент тур, то ще направим видео, в което ще ви покажем нашият нов апартамент. Какво ще кажеш ти там отзад? Да се абонират за семейният ни YouTube канал, за да не пропускат видеята, които предстоят за новото място. Смятам, че ще ви бъде интересно. Време за следващото хапване. 500 грама пилешки гърди, като това е теглото в сурово състояние и 200 грама печен картоф на фурна. Малко по-рано си приготвих абсолютно цялото пилешко месо с деня във фурната наведнъж, за да не се налага да го готвя на няколко пъти. Картофките не са станали нито изде. Със си въгледаме Игри на волята. Време за приготвяне на четвъртото хапване, което трябва да съдържа телешко месце. Тук съм си подготвил 300 грама говежди Tenderloin Steak Black Angus. Купих си го вчера. По принцип телешкото трябва да е 250 грама, така че сега ще кътна малко от него. Че и без това храната ми е в повече. Така малко сучица отгоре. Понеже искам да направя телешкото средно изпечено, medium, прочетох, че трябва да го държа по 4 минути на страна. Вече тигана е загрят, така че слагам месцето. Сега е време да си приготвя нещо малко странно и то е пържени картофи. По-конкретно 120 грама пържени картофи, не 200, не 300 грама, а 120 грама пържени картофи. Като в първи момент, когато видях
това нещо си казах, бе, тук сигурно в тази статия имат някаква грешка, смисъл, как така пържни картофи за вечеря, Рони Колман, нещо не ми се връзва. Обаче проверих след това на още някои места, 2-3 други места и там беше абсолютно също нещо и очевидно човека просто искал да си остави пържни картофи за вечеря в малко количество, за да може да си напомня за добрите стари времена, когато е работил като delivery guy в Domino's Pizza и явно му се налагало да яде доста често подобни храни. И по този начин може би си е припомнил за това откъде е тръгнал. Не знам каква му е идеята с тия пържни картофи, но да, имам пържни картофи за вечеря, които сега ще се приготвя. Вчера си купих 1 кг пържни картофи, нямаше по-малко, което означава, че ми остават още 880 г. пържни картофи, които не знам кога ще ям, защото по принцип не си правя вкъщи пържни картофи. Ето ги картофите. Това са сигурно буквално 15 картофи, които трябва да се изпържа. Ще си ги изпържа в олио. Защото мисля, че така е най-удачно все пак. Чакай бе, това е оцет. Мале, викам си, кой е това течно олио. Мисля, че като сложа картофите, трябва да бягам с 200 км в час настрани, защото иначе ще му опръска. Мисля, че това ще са най-гадните пържени картофи, които някога съм ял. Просто станаха отвратително грозни. Това, което имам за вечеря, в случая е 250 грама телешко, както вече казах, 150 грама пилешко в сурово състояние, ето е пилешката пържалка, 120 грама пържни картофи, които станаха отвратително грозни и предполагам и не толкова вкусни, и също така 200 грама от печените картофи на фурна, които по-рано си направих, и също така имам, това е хубавото нещо, имам една чаша 250 мл. Лимонада, в случая това е ягодова лимонада. Много, много е хубава. Така, да видим телешкото как се е получило. Малко по-изпечено от това, което ми се искаше. Но е добре. И сега един хубав въглен картоф. Страхотно. Има вкус на въглен. Както и очаквах. Сега докато си почивам и чакам корема ми да се поуспокои, защото в последните 2 часа изядох наистина доста сериозно количество храна, ще почита от книгата, която чета в момента, Изкуството на победата, Фил Найт. Това е основателят на Nike, а книгата е автобиография на неговия живот. Бих казал, че книгата е много-много интересна и много вдъхновяваща, особено лично за мен като собственик на бранд, който искам да развия до, така бих казал, доста сериозно ниво. Наистина книгата е много вдъхновяваща. Малко след средата съм. Ето тук остава ми още мъничко. Не е кой знае колко. Дебела е книгата, но пък се чете много лесно, защото е много интересна. Някой път се е случило да седя до към 3 през нощта и да чета книгата, защото просто ми е толкова интересно, че не искам да спирам. Та сега ще отделя малко време, ще почета около най-вероятно 15, 20, 30 минути, ако ми стане много интересно. И след това преминаваме към последното хапване с деня, което също е доста впечатляващо. Ще разберете след малко. Почетох от книгата, само че не 20-30 минути, ами малко повече от час. Просто ми беше страшно интересно. Разправяше се за една много-много напрегната ситуация и много ми беше интересно как ще свърши тази ситуация, какъв ще бъде резултата. Сега е време за последното хапване, което може би е най-безумното, бих казал аз, от всички за днешния ден. И то е 4 дози протеин на прах, не е описано дали да ги пия с вода или с мляко, поради което аз ще ги пия с вода. Така че да, 4 дози протеин на прах в 1,5 през нощта. Добре звучи. Приготвил съм си тези два протеина на Jim Beam. Единият е с вкус Salted Caramel, другият е
Chocolate Milkshake, защото и в това той мисля, че няма достатъчно с 4 дози. Тук би трябвало да има около 2 дози, този шоколадовия. И тук трябва да има още 2 със сигурност. И след толкова много протеин, познайте какво ме очаква. Сигурно ще продрискам. Това има супер наситен вкус. Поне се приема значително по-лесно, отколкото тези големи порции храна, които трябваше да ям. И последна глътка. Е, така се приемат почти 100 грама протеин наведнъж. Това не съм го правил никога. С това мисля да приключвам и днешното видео, защото така иначе стана много-много късно. Аз може би ще почита още малко от книгата, докато корема ми се по-успокои, защото усещам, че почва така леко да се поиздува и няма да ми е много лесно да заспя. Айде да си чувам корема как се мъндърска вътре този протеин. Не е добър вариант. Така че, хора, благодаря ви за гледането на днешното видео. Надявам се да ви беше интересно. Ако е така, знаете, дайте палец нагоре. Също така абонирайте се за канала ми, ако все още не сте. И ще се видим в някой друг клип. Peace.